Едно българско момиче от Перник вдигна на крак Интерпол. Сега на мястото, където е видяна за последно спортистката Мирослава Николова, нашият репортер Ивелина Николова, която от вчера търси истината за изчезването на момичето. Здравей, Иве! Здравей, на добро утро и на зрителите. Намираме се в близост до залата по таеквондо, където за последно е видяна Мирослава. Това са стълбите зад мен, по които Мирослава тръгва нагоре, за да се прибере към своя дом. Тя така и обаче не стига до там. В следващото видео ще видим как върви разследването и какво казват хората от местните къщи. На 7 ноември 18-годишната Мирослава изчезва. Вече 8-ми ден издирването продължава безуспешно. Абсолютно всички служители от областната дирекция са включени в него, както и служители от Главна дирекция криминална полиция и борба с организираната престъпност. Към момента лицето е обявено за издирване в Шенгенската информационна система, включително в Интерпол. По случая с мистериозното изчезване на момичето е образувано досъдебно производство. Разследващите отрекоха версията за изнасилване и искан откуп за момичето. Към този момент няма такива данни за изпратено писмо от нея към семейството. Има ли информация дали е напуснала страната? Няма такива данни към този момент. За последно Мирослава е била със своите съотборници в залата по таеквондо. От записите на видеокамерите в залата се вижда, че тя си тръгва в добро настроение точно в 19 часа и 57 минути. По думите на нейни приятели, тя е бързала да се прибере при семейството, защото майка й е чакала. Ние контактуваме от самото начало с тях, обаче конкретни неща от това, което се прави с тях, не бих желал да коментирам, тъй като те са вече влезли под досъдебното производство и мисля, че ще попречат на разследването, ако си изнесат някакви такива данни. Ние идваме да разберем истината. Като мине следствието, не ме снимайте, моля. Така в продължение на няколко дни опитите ни да разговаряме с семейството на Мирослава се оказаха неуспешни. Само прибирането и пускането на кучетата в двора беше знак, че в семейната къща има някой. Хората от близкия магазин определиха семейството на Мирослава като тихи и добри хора. Момичето го познавам, така по физиономия, нали? Много добро момиченце, ама виждала съм го, но нямам контакт с него, разбирате ли? Мирослава е ученичка в 12-ти клас в гимназията по облекло и туризъм. Ти я познаваш? Да, но не знам какво е станало. Какво момиче е тя? Добро, какво да е? Тренира. За последно Мирослава е била в залата по таеквондо, където с усмивка на лице си тръгва. И оттам следите й се губят. Сега се намираме пред залата по таеквондо отново, където при нас са се събрали доста приятели и познати на Мирослава. Хората са дошли тук, за да кажат своето мнение, като какъв човек я познават. Господин Иво Иванов е нейният треньор. Господин Иванов, за последно тя е на тренировка и след това си тръгва. Какво знаете за изчезването? Бих искал момчетата и приятелите и с ученичките да кажат по тази причина, че всеки ден говоря и коментирам по телевизията какъв човек е Мирослава. Съм казал, че с една дума, че тя е един боец, един добър човек, за което не може да си обясниме това изчезване. Вие засегнахте темата, че тук в парка, където са стълбите, по които са доста оживени и минават хора, е тъмно, няма никакви лампи. Да, аз мисля, че това е една от косвените причини да се случват такива неща. Първо трябва да има осветление покрай спортни съоръжения, покрай зали, където тренират деца, да се помисли за тяхната сигурност, но този път е и на квартал Драгановец. Би трябвало хората, мисля, че те са пускали оплакване за осветлението. Много млади деца минават от тук, ученици, прибират си семейства от работа, тъмно е. Но пак за Мирослава сме се събрали. Сега ще попитаме и самите деца. Ти за последно си бил с нея. Разкажи ми как напуснахте залата и какво се случи след това. Как? Заедно. Бяхме в добро настроение и двамата. Разделихме се до колата ми, която беше паркирана там, след което тя продължи тук. Тя винаги ли си тръгва от тук след тренировка? Винаги. Какво момиче е Мирослава? Весела ли е? Тя е много приятен човек. С нея на тренировка е много забавно и не знам изобщо как така стана всичко това. На последната тренировка усещали ли сте нещо да е притеснена? Не.
Беше много весела. След тренировка си говорихме в коридора и се разделихме. И след това вечерта разбрах за нейното изчезване. Сега при нас са нейни съученички и други приятели и близки. Разкажете ни вие кога за последно бяхте с Мира и какво си говорихте? Ами ние сме само познати, не сме се виждали скоро, но винаги когато сме се виждали, тя е била весела. Това е. Смятате ли, че може да е попаднала в лоша компания и по този начин да е пострадала и да изчезне? Не. Тя винаги е добра спрямо хората и усмихната. Според вас възможно ли е момичето да е заминало някъде с някакви приятели, познати и да не е казал на родителите да иска да скрие това нейно заминаване? Мисля, че не. Кой е от родителите? Това са родители на децата. Вие сте родителите на децата. Срещали ли сте се с нейната майка? Имало ли е нещо, което да ви разказва обезпокоително? Не сме срещали с майка и тя е голяма, сама идва от мъничките сама на тренировки. Нищо обезпокоително. Вие след този случай притеснявате ли се за вашите деца, които също... Ужасно. Тук е тъмно. Няма никакво осветление. Ние стоим и ги пазим и ги чакаме, водим ги на тренировка, прибираме ги от тренировка и стоим тук пред залата. Това ли са мерките, които ще предприемате от сега нататък? До сега бяха такива и евентуално и натам ще бъдат такива. Защото че България не пази децата си. България, значи децата ни в училище взимат наркотици, дават. Има хора, които продават в училищата наркотици. Няма сигурност за децата в България. Не могат и да спортуват. Никой не се грижи за децата ни. Добре, благодаря ви много. Това беше от тук, от Перник. Ние ще продължаваме да следим темата и да информираме зрителите. Благодаря ти, Евелина Николова, за случая от Перник. Сега ви представям и нашият събеседник, който е шеф на отдел издирвания към криминална полиция, Захария Стоянов. Господин Стоянов, как обикновено приключват подобни случаи? Какво може да предприеме полицията? Здравейте. Подобни случаи могат да приключат по различен начин, в зависимост от това какво е станало с детето, което е в неизвестност, или въобще човека, който е в неизвестност. Тъй, че докато не се установи или намери човека, ние не можем да кажем точно какво се е случило. Може да предполагаме, правиме версии, изграждаме, планираме мероприятия, но не може да... Като статистика, до този момент в България, примерно за последната една година, колко хора са изчезнали? Примерно за тази година са около 126 пълнолетни обявени за издирване безследно изчезнали лица, от които мога да кажа, че са установени 147. 147? Да, са установени. Искам да... 126 са изчезнали? Да, искам да поясна, че статистиката, която водим за издирването на лица, включва период, който е 20 години назад. И тази цифра се натрупва с обявените през годината. Затова, примерно, когато говорим, че през годината колко са обявени и колко са установени или намерени, може да има и такава разлика. От тези обявените 126 души, колко са установени? Само от тях? От тези са около 98. 98? От тази година, доста висок процент. Примерно при децата даже по-голям процент, около 96% стигаме. Колко деца всъщност са изчезнали? И към момента 63. 63? Издирваме, да. И колко са установени? 63 искам да кажа, че към момента се издирват. 63. Това са с 20 годишен период, така назад във времето. Общо? Общо, да. А през годината 38 сме обявили, 36 сме установили. Само 2 всъщност не са установени. Тези 38 деца, които са обявени. Да предположим така, но да. Кога всъщност МВР започва издирване? МВР започва издирване, когато постъпи в съответната структура заявителски материал, съобщение или искане за издирване на лице. Ако по принцип така да спомена, че издирването не се занимава само с безследно изчезналите лица, а и с всички лица, които по някакъв повод подлежат на издирване. Тъй, че бих ги разделил на две основни групи, като изчезнали и като укриващи се лица. Да. Като имам предвид, че укриващите се лица са
такива, които се издирват във връзка с водени досъдебни или наказателни производства и има съответно постановление на орган на разследващите полицаи, прокуратурата, съда. Разбирам. Какви са стратегиите най-често, които предприема МВР? Стратегиите, образно казано, но при различните категории лица, ние сме разработили един вид като методология. При децата сега има една програма, която би трябвало да стартира съвсем скоро. Нали така? Програмата Амбър. Да, това е тъй наречен механизъм за рано предупреждение при изчезването на специално на деца, нали, погледнато реално е това. Да, и това е по директива на Европейския съюз. Знаете, в момента в Европейския съюз в 12 държави тази система е приета, в още 5 се провеждат процедури. Една от тези, които съвсем скоро би трябвало да бъде приета тази програма, нали така? Да, направени са необходимите действия от страна на МВР и от някои неправителствени организации, но това е процедура, която е по-трудна и не зависи само от желанието на хората. Ще има и специален телефон, който все още не е активен. Точно така, да. Но пак така искам да кажа, че в този телефон ще се обаждат близки или деца, които също имат проблеми някакви. Ще се обаждат свидетели, които са видяли нещо във връзка с издирването на лицето, но по принцип в европейските страни, каквато е статистиката и разговорите, които сме провели с колеги от Румъния, от Франция, от Холандия, тъй наречения механизъм, за който ме питате за рано оповестяване, той се използва при по-малък процент от случаите. Примерно 5-6 случая годишно има в страни като Франция, като Холандия, като Румъния. А в кои случаи се включват Интерпол и въобще световните институции и организации за издирване? Сега във всеки случай, който при издирвано лице има някакви информация или съмнение, че също може да напусне страната и да пребивава в чужбина, се уведомяват чрез Интерпол или Сирене съответните структури на държавите или Европейския съюз или целия свят се разпространява съобщение, че или кое си лице се издирва, заеди какво се еди, що си и така нататък. Като примерно за Интерпол е с различни бюлетини, нали, по цвят, което дава възможност за диференциация на издирването лица. От няколко месеца в интернет пространството има и вече съществува един сайт, доста интересен проект за търсене на безследно изчезнали българи. За него разказва Вяра Петрова. Ще го видим и след това ще се върнем отново в студиото на Будилник. Един от популярните блогъри в българския интернет, Боян Юруков, е автор на сайта за изчезнали хора lipsva.com. Досега в него са регистрирани с имена и снимки 273 изчезнали деца и възрастни. Публикуваните в сайта случаи са около четвърт от всички известни в страната. Авторът на проекта живее и работи във Франкфурт. Роден е в Добрич, където през последните години има доста случаи на изчезнали. В България обаче няма единен бюлетин, а информацията за изчезналите не е структурирана. Това е и целта на проекта – да издирва, събира и подрежда данните. В сайта има карта, снимки и информация за изчезналите лица, споменато е и мястото, на което са забелязани за последно. Данните са от 1987 година до днес. В самия сайт всеки има възможност да съобщи за свой изчезнал близък или познат, като е препоръчително да се дава колкото се може повече информация за него. Авторът на блога е направил връзки към най-големите световни социални мрежи – Фейсбук и Туитър. 1/3 от регистрираните в сайта изчезнали са от последните 2 години. За преди това не се знае нищо. В момента в lipsva.com има 270 нерешени случая и анонимни данни за 100 решени такива. Надяваме се, че конкретният случай, който следим в Перник, ще завърши положително. Аз благодаря на Захари Стоянов, шеф на сектор издирвания, за това гостуване и всичко, което каза.